Има ли проблем с търговията с кучета в България? Незаконната търговия с кученца е огромен проблем не само в България, но и в цяла Европа. Тя се основава на експлоатация на животните и на измама на купувачите. Всеки ден в България безскрупулни търговци продават стотици кученца, които се отглеждат в ужасни условия, невакцинирани и често болни. Непрестанно получаваме сигнали от жертви или хора, станали свидетели на незаконната търговия с кучета. Ето, например, един от случаите, на които попаднахме това лято, беше на кученца, които продавачът развъжда и отглежда от години в къщата си. Те се продават на 45 дни, без да са обезпаразитени и без да имат поставени никакви ваксини. Нямат, освен това, нито микрочип, нито паспорт. Продавачът обаче стига още по-далеч, като вменява тази отговорност на купувача. Защо това е проблем? Какви са законовите разпоредби? На първо място проблем е относно живота и здравето на самите животни. На второ място проблем е от чисто юридическа гледна точка относно това, което получаваме срещу цената, която заплащаме. Именно по тази причина нашето законодателство е предвидило подробна процедура за регистрация на обектите, където се продават кучета и се извършва такава търговия, а освен това са предвидени конкретни изисквания, на които самото животно трябва да отговаря, за да може то да бъде пуснато на пазара. Проблем може да се създаде и оттам, че в повечето случаи тези сделки се извършват без каквато и да било документация, което ще затрудни изключително много реализирането на правата на купувачите в случаи като този. Миналата година получихме сигнал за обява в интернет с посочен фалшив номер на животновъден обект за кученца, които се продават едва на 45 дни. По-късно тази година получихме сигнал за същия обект, който алармира за изключително лоши условия, в които се отглеждат повече от 20 кученца, померани, чихуахуа, пинчери от малки породи в кашони и в клетки в коридор на апартамент. Без кученцата да имат ваксини, паспорт или микрочип. Как хората да познаят, че продажбата е всъщност незаконна? В повечето случаи лицензираните развъдници имат свой официален уебсайт, където се афишира конкретно юридическо или физическо лице, което извършва продажбата. Още тук трябва да ни се алармира, ако използваме сайтове, странни сайтове за продажба, страници в социалните мрежи и така нататък. Второто е, когато отидем на място да купуваме самото животно, условията, в които те се отглеждат. Ако това е лицензиран развъдник, то ние ще го установим най-общо казано по външния вид. Животните ще имат осигурен необходимия периметър за своя живот, ще бъдат извеждани на разходка, чистотата ще бъде на ниво и така нататък. Разбира се, минаваме и към най-важното, документалната част, което, тъй като само това ни остава преди един евентуален проблем. Договора за покупко-продажба на домашен любимец е също нещо изключително важно, тъй като там биха могли да се договорят различни условия, включително да се дадат декларации и гаранции от страна на продавача. И стигаме до най-грубо казано касовата бележка, т.е. документа за извършеното плащане. Това, с което търговец потвърждава, че е получил сумата, срещу която е предал животното. Именно ако някой от тези елементи липсва, то тогава нашата червена лампичка трябва да светне. Ако повече от тези елементи липсват, то тогава просто трябва да се обърнем към компетентните органи. Какво толкова, ако куче веднъж е родило, да се продадат кученцата? Всъщност, размножаването в домашни условия на кученца е често срещана практика единствено с цел печалба. Какво може да се направи в случай на установен незаконен развъдник? Крайният резултат в повечето случаи е финансова санкция за един такъв незаконен развъдник, за лицето, което е отговорно за всичко това. Но наред с това, самите институции могат да вземат и така наречените превантивни мерки, т.е. да забранят на така наречения развъдник да оперира, да извършва дейност. Могат да включат в това и по-широк спектър от други институции, които да осъществят необходимия контрол върху това, включително да бъде ангажирана полицията. Трябва да се отбележи също така, че е възможно животните да бъдат иззети. Разбира се, небезизвестен е състава по наказателния кодекс за причиняване на тежки увреждания или смърт на гръбначни животни, каквито са кучетата, в който случай е възможно дори да се понесе наказателна отговорност от виновното лице.
Всички кученца трябва да се продават микрочипирани с паспорт и с поставени ваксини. Също така, животните трябва да са достигнали определена възраст, след която могат да бъдат продавани. Идеята тук е те да са вече самостоятелни в своето развитие и да се предотврати ранната продажба, която освен всичко би могла да доведе и до смърт. Независимо дали говорим за физическо лице или юридическо лице, което извършва търговията, то попада в обхвата на развъдниците, които следва да бъдат регистрирани. Как може да се подобри контролът? Това, което призоваваме всеки, който попадне на подобен случай на незаконна търговия с кучета, да подаде сигнал към Агенцията за безопасност на храните, която е основният контролен орган. Много е важно към сигнала да се приложи цялата налична информация, която да бъде възможно най-подробна, за да може да се извърши проверка. Незаконната търговия с кученца разчита на анонимността. Ние трябва да спрем тази анонимност и да блокираме достъпа на безскрупулните търговци до пазара. Необходимо е онлайн да могат да се рекламират само кученца, които са чипирани и са регистрирани на името на продавача. Тази информация трябва да бъде проверена от сайтовете и само верифицирани обяви да могат да бъдат публикувани. По този начин ще се осигури проследимост на кученцата и на продавачите. Необходимо е и да се засили контролът и да се въведат по-строги санкции за нарушителите.